Изключително успешните хора вярват, че животът не просто се случва, а той е резултат от начина, по който човек реагира на предизвикателствата и възможностите. Тази силна вяра, че те и само те могат да контролират ситуацията, е това, което им позволява да контролират и съдбата си. Добро утро в Пътеки! Днес ще се опитаме да разберем кое дава криле на българите, които живеят извън родината и как измерват успеха си. За своята страст по рока и за отговорността да ръководи огромна енергийна корпорация, далеч от България, ще ни разкаже Ники Качаров от Кайро, Египет. Албена Танасова ще ни представи втора част от посланията на Чин Мой в своята рубрика. Ще ви запознаем и с Офелия Виларова, солистка от известния немски телевизионен балет, която днес е отдадена на хореографията със собствена балетна група в Германия. Въобще, днес ще сме ръка за ръка с успеха. Закуската ни приготвя Петя Штифлер по традиция, а пътуването ще е до Лурд във Франция. Добро утро! Днешната закуска е повод от близкото минало. Израснала съм в Северозапада, а тя там често присъстваше на трапезата ми. Баба Минка казваше, не е голяма въртня, което значи, че не изисква много усилия или време за приготвянето й. Досетихте ли се? Става въпрос за нейно величество попарата. Попара по-димовски. Липовият чай се сварява, липата се оставя по-дълго да престои в него, до наситен червеникаво кафяв цвят. В подходяща купичка се сипва от чая. Прибавя се маслото, купчетата хляб и захарта. Разбърква се, докато хлябът поеме течността. Добавя се сиренето и по желание лъжичка 2 шипков мед. Той е доктор на физическите науки и е разработил нови методи за откриване на газови отечки, които са защитени с 4 международни лиценза за иновация. И е българин. За почитателите на рока обаче и по-специално на твърдия рок, той е момчето, което стои в основата на създаването на групата Апокалипсис. Ники Качаров е митична фигура и вероятните причини за това е фактът, че той от години живее, работи и твори извън България. Когато се говори за историята на българския рок, името на този талантлив музикант обязателно се споменава. За почитателите на българския рок, групата на Ники Качаров Апокалипсис от края на 70-те и началото на 80-те години е истинско явление. Това е групата, която първа се осмелява в онези години да свири смело твърд рок и остава в спомените на хората с невероятно качествените и въздействащи парчета. Той е и създател, заедно с колеги рокаджи на митичната наша формация ЕРА. Биографията на нашия рок-музикант е впечатляваща. Всичко, което се случва в живота му, е свързано с френския език, с Франция, с китарата, уникалния глас и упоритостта да докаже себе си по най-добрия начин. Роден е в София, точно срещу френската гимназия. Още на 6 години получава своята първа китара от родителите си и естествено редовните дълги години уроци по класическа китара. Завършва френската гимназия със златен медал през 1983 година и след това електроника в ВМИ, като по време на следването си създава група ЕРА. През 1987 година заминава да учи в Лимош, Франция. В годините работи като управляващ големи енергийни корпорации в Париж, Будапеща, Италия, а от 2017 година е в Египет, Кайро, откъдето до момента ръководи производството на петрол и газ в региона на Близкия изток и Северна Африка. Дори и далеч от родината, Ники Качаров остава верен на музиката и продължава да твори своя музика като композитор и автор на текстове. От 2007 година до 2019 има издадени 7 албума с авторски рок-парчета.
Днес нашият гост не е в студиото. Той се намира в Египет и ще направим нашия разговор с видеовръзка. Много съм щастлива най-после да се срещна, макар и виртуално, с една от легендите на българския рок, Ники Качаров. Ники, здравей! Впечатлена съм от пътя, който ти трябваше да изминеш, за да постигнеш такива успехи. И ще се радвам да ни разкажеш повече за тях. Тя не е музиката ме преследва, а тя музиката е в мен непрекъснато и аз май съм се пръкнал с музика в главата и в душата. Така че тя не ме преследва, тя ме съпътва. Това, което ме преследва, са ежедневни проблеми за решаване, от които не мога никога да избягам. Но мисля, че това не е по-различно от всеки друг индивид на планетата. Това, което определя нашите действия, е това, в което вярваме. Успешните хора вярват. Ти в какво вярваш, Ники? Не може да бъде дискриминирано нищо, което се случва около нас и в което щем не щем трябва да вярваме. Но като дългосрочен план, аз вярвам в себе си и в съдбата. И там, където аз греша, защото и това се случва, естествено, там, където греша, съдбата винаги е оправила, поне до сега. Роден съм сигурно под добра звезда. Но аз вярвам в собствените си способности, естествено, и вярвам в това, че когато ги упражняваш и когато не лежиш на стари лаври, по принцип съдбата винаги помага. Кое е твоето предимство по пътя към успеха? Доколкото знам, твоята китара и твой уникален глас са ти отваряли доста врати. Дано не звучи нескромно, но успеха за мен е съчетание между талант, работа и късмет. И съпътствие на съдбата в трудни моменти, когато не знаеш точно какво да решиш, но някак си интуицията ти помага. Аз съм много интуитивен и в общи линии са кругата напред, когато интуицията ми говори положително за нещо. Успеха ми не е... Можех да бъде много по-успешен, нека така да го кажем, но в един момент желанието поприключва и се чувстваш добре в комфортната зона, в която си стигнал. Така че тази комфортна зона, ако тя е успех в очите на другите и в моите очи тя е успех, разбира се, е защото съм се стремил към нея. Ако имаш цел, по принцип всеки е в способностите си да я постигне. Значи има две неща, които са ми помагали в живота винаги. Първото е това, че не се страхувам от нищо в общи линии и съм винаги готов да изляза на сцена в най-общия смисъл на думата, дори и когато не съм напълно подготвен. Второто нещо е, че оказа се, че китарата е, не само китарата, изобщо музикалната култура, е нещо, което, както и други изкуства, може би, отварят много врати. Така че китарата винаги ми помагала във външния свят. Във вътрешния ми свят китарата, както вече казах, и музиката изобщо са ме акомпанирали винаги, защото те са в мен. Аз не мога да си представя един месец да прекарам без да пипна китара или без да напиша мелодия или без да направя хармония или без да напиша текст. Някакси това е в самия мен. И това ми помага в моменти, в които се чувствам сам. Някои може и да си мислят, че късметът играе ключова роля за успеха, но истината май е съвсем друга. Ти какво ще кажеш за късмета? Късмет е нещо, което се работи. Късмет не е нещо, което винаги пада от небето. Така че когато успееш с работата и с способности, и с учене, и с тичане, да отвориш достатъчно врати за своето настояще бъдеще, късмета влиза през някои от тия врати. Ако обаче вратите са затворени, късметът може понякога да дойде, но той ще дойде веднъж, няма да дойде повече пъти. Успелите вярват в собствените си сили и това е нещото, което ги прави такива. Не можем да правим паралел между успеха ти като ръководещ голяма корпорация и успехът в музикалното поприще. За теб кое повече тежи? Естествено, че повече тежи в момента социалната ми и професионалната ми дейност, защото
те хранят мен на семейството ми, защото те са стълбицата на социалния прогрес в общи линии. Аз отдавна съм изключил мисълта, че аз мога да стана световно известен музикант, късно ми е вече, нали, който да се храни с това, което прави. Плюс това не искам да го правя, защото начина, по който аз правя музика и текстове, е абсолютно свободен. Тоест, господин Хайд свири, пее и пише текстове точно така, както му харесва, не така, както светът би му казал да направи. И в това отношение повече тежи за мен възможността да мога това да го правя, но единственият начин да го правя е да успея в другия канал, който е този на доктор Джекъл. Аз съм много позитивен във всичко, което правя професионално. И съм безкрайно негативен във всичко, което правя музикално. И двете вървят заедно. Ти продължаваш да твориш дори и извън родината, макар там да не правиш концерти. Кое те вдъхновява да правиш музика? Ами аз прекъснах с активната ми рок-н-рол дейност с групи, когато това стана вече невъзможно да се съчетае с ежедневните ми професионални действия. Трудно е да свириш група, когато всички са абсолютно предназначени да правят само музика, а ти имаш време между 5 и 7 или между 9 и 11 или през нощта. Това е просто невъзможно. Аз тогава реших да направя сам студио и да правя собствена музика, защото това беше единствен начин да съчетая двата живота на двата индивида, които са в мен. Така че аз нямам концерти не защото не искам или не защото нямам възможност или аз мога да организирам дори и в Кайро концерти, аз имам приятели музиканти тук, просто времето ми не го позволява. Вашата група Апокалипсис е първата дръзнала да свири твърд рок в онези вече далечни за нас времена. Смелостта приоритет ли е? Аз мисля, че когато човек е на 18 години, той е оригинално смел. Нали? Малко са младите хора, които нямат тази лудост или тази смелост, които по-възрастните хора виждат като нещо неадекватно или непозволено. Ние тогава бяхме си просто революционери в душата и не само Апокалипсис, всички групи, които свираха по това време и които всъщност бяха основата на започващия през 80-те години нов български тренд в рока с по-свободна, с по-разкършена музика, музикална концепция, с по-свободни текстове. Тогава ние просто не подозирахме, че такава музика може да бъде приета лошо. Имахме няколко контакти с разрешената музика и с разрешените дейци. Те харесваха това, което правим и това ни обнадеждава, че ние продължавахме да правим същото, но не получихме очаквания вход към популяризиране, което тогава минаваше през различни инстанции и беше на практика невъзможно. Така че не толкова смелост, колкото младост. Ако бяхме толкова смели, защо сега не сме толкова смели? Така че не е въпрос на характера, а въпрос на години. Имаш музикално студио, в което твориш и което пътува винаги с теб. Разкажи ни за него. Аз мога даже да ви го покажа, защото за разговора седнах в студиото. Моето студио е простичко, но с днешното популяризиране на дигиталната техника всичко стана миниатюрно и достъпно. Студия, които на времето струваха по 2-3 милиона, в момента струват 20-30 хиляди долара, така че не е трудно всеки да си обзаведе едно студио, ако има да разбира се достатъчно място в къщи. Аз имам щастието винаги от 15 години насам да живея в къщи, които имат приземен етаж и това ми е сега като традиция в приземния етаж да си организирам студио. Даже аз мога сега да ви покажа как изглежда. Ето студиото с гитарите, с рака, с ефекти и компресори и всичко, което е необходимо. Така че, както казах, всеки може да има такова нещо, но всъщност може да го има, но трябва да има и умения да работи с него, защото все пак това е специална техника.
Ще прекъснем за малко нашия разговор, за да видим част от твоите изпълнения в групите Ера и Апокалипсис и продължаваме разговора. За тези от вас, които не знаят, господин Качаров е автора на известната българска песен Не е лесно! Ники, ти си музикант, пишеш песни, текстове, твориш музика. Как успяваш да съчетаваш отговорната ти работа, като ръководиш толкова голяма енергийна компания с тази на музиката? Ами, аз ставам, сутрин се събуждам към 5:30. В 6 часа вече съм облечен и излизам да направя малко упражнение за половин час и в 6:30 аз мога да седна и да работя музика. В 8:30 ме чака колата да ме закара на работа, отивам на работа и стоя до към 6-7 часа. Ако има други неща да се правя, стоя до по-късно, разбира се. След като се върна, вечерям за 1 час и след това до 3 часа през нощта свиря и композирам. Ето как мога да съчетая всичко. Колко време ще продължи това преди да бъда тотално изтощен, все още не знам, но за сега да чукам на дърво, съм в прекрасна форма и напоследък имам доста творчески период. За 3 месеца направих направо цял албум с музика, който скоро ще го публикувам. Така че успявам да ги съчетая нещата, защото те са тотално различни като характер. Аз когато свиря, вече не мисля за нищо друго. Носталгията по родината има ли я и тя ли е тази, която те затваря по-често в студиото? Не, носталгията е като музиката за мен. Тя е в мен. Тя не е нещо логично или нещо, което може да се коментира, защото тя е емоционална. Аз не мога да кажа защо имам носталгия. Аз не мога да кажа по какво точно имам носталгия. Аз имам едно чувство, едно непрекъснато усещане за липса. И това е липсата от родината ми. Аз винаги се връщам в България с огромно желание и с огромно удоволствие. България не е това, което беше, когато аз напуснах страната. Има много положителни промени, има и някои отрицателни промени. За съжаление са важни тези отрицателните. Но все още мечтая за България, тя не ме е напуснала и както се вижда аз в много случаи, практически 100%, така че България ми тече отвътре. Какво ти липсва от родината? Кухнята на мама. Липсва ми това българско отношение с приятели. Не точно приятелите, но начинът по който ние сме заедно е нещо, което не намирам никъде другаде. Някак си по-директно, малко по-цинично, може би малко по-вулгарно, но в същото време много по-сърдечно. Трудно е да се дефинира, но ми липсват вечерите с приятели. Липсва ми тиха София вечерта след 8 часа, когато излеза да се разхода в градинката срещу апартамента на майка ми. Липсва ми това, че не мога да отида за 5 минути да звънна на съседа, който всички съседи ни познават и ние познаваме всички съседи. Това не съм го виждал никъде. Дори и в Египет не го виждам. Така че има нещо много българско в това, което аз не откривам където и да съм бил другаде. Липсват ми пълнените чушки, липсва ми ракията, липсва ми бирарията на прага до нас. Ето такива дребни неща, но които всъщност в съчетание правят микросферата на комфорта. Имаш издадени 7 албума с авторски рок парчета. Мечтаеш ли за голям концерт у нас, пък и където и другаде да си решил? Последният ми разговор
с Васил Върбанов. Той ми каза, на какво се занимаваш глупости? Ти имаш най-голямата дистрибуционна мрежа в света, която е YouTube. Така че моите издания са в социалните мрежи. Който се заинтересува, може да отиде да ги чуе, да ги погледне. Има някои видеа, които са, също са homemade, но някои от тях са свестни. И аз не искам нито стотинка за това. Те не се продават, те се дават. Докато не разбера, че е дошъл момента, в който трябва да имам някаква организирана маркетингова дейност и някаква продукция, която да може да се осребри по някакъв начин, но за голямо щастие не съм стигнал до там и мисля и да не стигам, защото за мен музиката е като публично благо. В Фейсбук има една страница, която се казва Apocalyptic Band, където в общи линии влагам моите неща, предимно моите неща, но могат да се намерят и всички песни на Apocalyptic, ако някой се интересува това. Може ли да кажеш кои са качествата, които водят един човек по пътеките на успеха? Трябва да има цел, защото без цел не може да има успех и човек трябва да прави това, което обича да прави. Според мен, ако правиш неща, които те тормозят, ти никога няма да успееш с тях. Кое е положителното, което отчиташ като приоритет в живота си? Ами в момента аз имам един приоритет, който е да се събера отново с семейството, което започва вече страшно да ми липсва. Ние се виждаме често. Втория приоритет е да изкараме тази криза, която е глобална и която не е приключила изобщо. Не защото вируса няма да се стопи в един момент и ние да се излекуваме от него, а защото последствията от този вирус ще променят света. В следващите 10 години светът ще бъде вече съвсем друг от този, който ние познавахме. Така че приоритет за мен е да се настроим да живеем в съвсем различен свят. Третия приоритет за мен е, знаеш, има хора на моята възраст, вече мислят за инвестиционни планове, как ще си прекарат последната част от живота. Аз трябва да се организирам така, че да мога да бъда млад пенсионер в България и да мога да свира с приятели и да организираме концерта, за който ти ми говори вече. Така че ето моите приоритети. Нямам други. Каква е цената на успеха? Моя успех се гради прогресивно. Той не е от последните 4 години. Те са стъпало след стъпало, но аз приех нещо, което много други биха имали трудност да приемат. Дойдох в чужда страна с бизнес, който до сега не се бях занимавал, в нова фирма и бях достатъчно смел да го направя. Така че успехът е смелост. Кои са отрицателните емоции, които са те съпътствали през целия ти път от България, през Франция, Унгария, Италия и къде ли още не, чак до Египет? Където и да отида, всичко положително е съпътствано с някои отрицателни неща. И аз мисля, че това е общ знаменател за всички страни. Аз не мога да понасям простотията. Сега, как да го кажа по... как да го кажа по-политически коректно. Аз имам чувство напоследък цъфти около нас идиотщина. Навсякъде, в магазина, в работата, в студиото, навсякъде има нещо, което излиза и до сега не сме го виждали. Нали? Но то винаги е било с нас. Просто сега идиотщината и простотията им се даде широко поле за развитие. И когато простите говорят в интернет, има още милиарди прости, които ги поддържат. И това е страшно опасно. Така че това е общ знаменател за всички. Това не е българско, това не е френско, това не е италианско, това е световно. Сега, това е негативно за всички. Другото негативно нещо, но това е чисто персонално, е, че започнах да се уморявам, да сменям пейзажи, да сменям ритъма, да сменям хората, с които работя. Започнах да се уморявам, защото всяка нова страна е едно ново предизвикателство да разбереш за какво става въпрос, да разбереш как да го кажеш това, което искаш да кажеш и как да чуеш това, което иска да ти кажат. И аз вече говоря няколко езика и съм се уморил. Искам някъде да седна и да свира на китара в продължение на 4 месеца. Така че негативното в следващото им местене ще бъде отново да се адаптирам, отново да разбирам кой какво ми казва и какво казвам на хората. И да нямам вид на пришелец.
а да имам вид на човек, който вече разбира. Мисля, че още не съм се научил на всичко това. Как се чувстваш в Египет? Имаш ли първоначален културен шок или ти си адаптивен? Ами, колкото и странно да звучи, аз съм чувал много хора се оплакват. Каква мръсотия, какъв ужас, колко много хора. Ами, това е като една голяма пазарджишка гара. Не знам дали моя изказ се разбира добре, но това е пазарджишката гара, умножена по 10 милиона. Може да е ужасно за някой, но когато разбереш как става и за какво става въпрос, не е чак толкова притеснително. Искам да кажа, хора живеят навсякъде, хора живеят по съвсем различен начин. Аз съм безкрайно благодарен, че дойдох в Египет, защото разбрах неща, които не съм разбирал никога до сега. И съм имал един поглед, който е типично европейски поглед към естествени неща, които ние смятаме за нещо ужасно. Няма нищо ужасно. Хората живеят трудно, борят се, работят, вярват, молят се на Господ, правят неща, които се правят навсякъде по малко по-различен начин. Естествено, мръсне, но как можеш да си представиш град с 30 милиона, всъщност официално 20, но наистина 30, който е в Северна Африка, който е в една страна, която в момента се развива с пълни темпове. Египет 5% растеж на брутния продукт, когато цяла Европа е в минус 10. Египет всяка година славя в картата си един град като Милан с население. Как може да кажем, че тази страна няма бъдеще? Аз страшно вярвам в бъдещето на тези страни. С кои български музиканти и твои колеги ти се иска да се видиш точно сега? Ох, пак ще те шокирам, може би, или ще шокирам аудиторията, но аз най-много искам се видя с тези, които вече ги няма. Аз бих дал всичко, за да се видя с Георги Минчев. Аз бих дал много, за да се видя с Иван Латинов, моя барабанист от Апокалипсис и от Ера. Ето сега и Коси от Тангра си отиде внезапно. Изобщо Иваца, басиста на Ермалък. Прекрасни хора, които си отидаха без време. Аз много бих искал да се видя с тях, но ще почакам още няколко години. Иншаллах, както казва тук. Може би някой ден ще седим около една маса и пак ще си говорим. Но те ми липсват, определено. За тези, които са още с нас, винаги ми е приятно да седна с моите бивши колеги от Ера, с приятелите ми от Апокалипсис, с други музиканти. С Васил Гюров ми се иска да поговоря, защото той има и социална роля. На мен това ми харесва. Има мислене, има желание, има начин как да го каже. Така че с него би им било много интересно да разговарям сега. Креативността и творческите пориви кога се отеглят или винаги си готов да твориш? Аз така ще си отида от този свят, според мен, не довършил някоя песен. Няма нещо, което да ме спре в това отношение. И друго е, когато имаш някакво огромно разочарование от нещо, което правиш, в един момент не ти се прави вече. Аз от музиката нямам никакво разочарование, защото нищо не съм очаквал от нея. Аз не съм очаквал да имам огромна аудитория, аз не съм очаквал да ми влезат едни страшни пари, аз не съм очаквал да продам един концерт на някоя партия. А всичко това е толкова далеч от мен. Аз от музиката взимам само положителното. Нищо повече. Как може това да ми омръзне и в един момент да не ми липсва? Не е възможно. Така че аз ще си отида някой ден, не довършил някоя песен. Ники, разкажи ни малко повече за живота ти в Египет. Хората са най-голямото ми очудване от Египет и най-голямия плюс на тази страна. Имат толкова много сърце в всички отношения, че аз съм просто очуден. Това ще ми липсва в Европа. Това, че човек на улицата може да провърви 3 км с тебе, за да ти покаже къде точно трябва да влезеш, за да си купиш какво точно и да остане с тебе до края и да не ти вземе парите, ако му дадеш пари, това нещо не съм очаквал в Египет, а тук большинството от хората са такива. Толкова радушни хора аз не съм срещал в Европа. Това определено е нещо, което трябва да се отбележи. И това ще ми липсва. Благодаря ти много за гостуването, макар и виртуално. Когато дойдеш в България, заповядай отново, за да ни зарадваш с новина за концерт. Бъди здрав! А сега е време да видим рубриката на Албена Атанасова, йога познание и начин на живот.
Здравейте! Днес ще продължим да вървим по пътят на сърцето, за да научим повече за живота и ученията на индийския духовен учител Шри Чинмой. Той проповядвал, че вътрешният мир и духовните постижения могат да бъдат постигнати чрез медитация и безкорисна служба. Той винаги е подчертавал и значението на физическата активност за поддържане на добро физическо, психическо и емоционално здраве, което е важно за духовният растеж. Вижте повече за Шри Чинмой от Виолета Ангелова, негова ученичка, която прилага философията му във всички сфери на живота си. Здравейте! Днес ще обърнем специално внимание на музиката и в частност на мантрата. Тя е мощно средство, чрез което човек може да достигне до по-дълбоко медитативно преживяване или да се подготви за една прекрасна медитация. Надявам се, че ще бъдем полезни и че това, което ще чуете, ще бъде вдъхновение за вас да започнете и да не спирате да го практикувате. Музиката и мантрата се използват от незапомнени времена в медитативни, духовни и религиозни практики и ритуали. Един вид тайнство, в което човек търси себе си и се опитва да се свържи с нещо по-висше от него. Връзка с Бог, с космическото съзнание, с Вселената, било то слушайки или изпълнявайки музика. Шри Чинмой е пример за реализиране на музикалния творчески потенциал в невиждана степен. Пример за това, как човек без формално музикално образование достига до милиони търсещи хора и показва път и възможност за развитие на вътрешните възможности. За Шри Чинмой музиката е универсален език на сърцето, могъща сила, която надминава различията между хората. В една одисея, продължила повече от 40 години, Шри Чинмой композира над 23 000 песни, както на своя роден бенгалски език, така и на английски, френски и санскрит. Изпълнена едновременно с простота и сила, неговата музика пренася есенцията на индийската музикална традиция в една мелодична линия, достъпна за съвременното възприятие. Композициите му приканват слушателя към медитативно преживяване. Обикновено Шри Чинмой свири на 20 или повече инструмента, като се специализира в изпълненията на виолончело, западна флейта, есраж, индийски хармониум, пиано и цигулка. В допълнение към тях са и следните екзотични инструменти. Той използва тота-тон, тектири, дулсимер, китайски гонг и различни необичайни струнни и клавирни инструменти. Шри Чинмой е композирал хиляди песни, изразяващи богата гама от преживявания на човешкото съзнание, стремящо се към осъществяване. Той пише музика както към своите стихове, така и към древни индийски мантри. Мантрата не е нещо, което изричаме. Мантрата е нещо, което се стремим да бъдем. Преди време бях чула, че музиката е единствената форма на изкуството, която е способна да ни откъсне от реалността и едновременно с това да ни върне, да ни накара да се усмихнем и същевременно да ни натъжи, да ни ядоса и успоредно с това да ни успокои. В тази тема ще разгледаме един друг вид музика. Музиката за душата, в частност мантричната музика. Мантрата е магична формула. Тя може да бъде сричка, дума, няколко думи или изречение. Когато повтаряте една мантра много пъти, това се нарича джапа. Всяка мантра представлява един определен аспект на Бог и всяка мантра има специално значение и вътрешна сила. Мантрите играят съществена роля в духовния живот. Съществуват много санскритски мантри. В индийските писания е казано, че ако човек иска умствено просветление, ако иска чистота или някакво друго качество, то той трябва да пее мантри. Мантрата не ни привлича с красота и сладост. Тя е много по-ефективна, защото в думите се крие нещо дълбоко, нещо свързано с душата. Слушайки различни мантри, ние лесно разбираме коя работи силно в нас, защото тя е като ключ,
който отключва вратите на нашето духовно сърце, там където се крие нашата душа. Ако можем да изпълняваме духовно музиката или да я слушаме, силата на нашата медитация нараства. Музиката може да промени съзнанието ни. Стига тя да идва от сърцето и да влиза в сърцето. И нещо много важно. Пеенето е форма на медитация. Не е беда, ако не можете да пеете вярно. Опитайте се да пеете по своя начин. Ако пеете душевно, дори да е фалшиво, това е истинска форма на медитация. Или, както казваш, Ричин мой, музиката е медитация. Ако се пее душевно, от добри певци, или дори, ако се пее лошо, от певци с душевни сърца. Надявам се, че историята и ученията на Шри Чинмой са ви вдъхновили. А сега се разделяме с пожелание за хубав неделен ден. Довиждане! Поколението на моите родители помнят онзи прекрасен балет на германската телевизия, в който красивите балерини показваха завиден талант. Солист по това време е била българката Офелия Виларова. Днес тя продължава да живее в Германия, има собствена балетна група и се изявява като успешен хореограф и йога учител. Вижте какво ни казва тя за цената на успеха. Аз живея в Германия от 36 години. Заминах след като издържах един изпит за немския телевизионен балет като балерина. Приеха ме много сърдечно в телевизионния балет. Никога не съм чувствала някаква дискриминация за това, че идвам от друга страна или че... не съм чувствала тази дискриминация, както много българи, примерно, са я чувствали, но може би защото съм се движила винаги в такива среди на артисти и ние сме били интернационални, затова може би не съм я чувствала. По моето време, когато аз започнах, имаше един българин, Хети се казваше, и даже той така ме наведе на идеята да кандидатствам в телевизионния балет. И да, и в началото много ми помогна. Шарено котле беше така най-популярната програма, където телевизионният балет винаги е имал много голямо и много силно участие. Ние винаги сме имали, не сме били само китка към един определен, към някакъв певец или артист. Ние винаги сме имали един до два самостоятелни номера балетни, за които се работеше много... Много се работеше в един за детайла, за синхронитета на балета. Той беше известен с това, че ние бяхме наистина много синхронни. И високи, и слаби, с едно добро класическо образование. И нашите хореографи тогава бяха, как да кажа, много... Те бяха двама унгарци, много креативни, изключително креативни. Емелке Пъщени и Ферен Салмая. Преди да започна в телевизионният балет, бях 6 години в балет Арабеск, работих с Маргарита Арнудова. И идвах, имам едно класическо образование като балерина. И за мене беше много-много тежко в началото да пречупя тази класика в по-модерния, по-шоу стил. И даже си спомням, че в началото колегите така леко ме подиграваха, защото аз ходех отворено, нали, като една типична класическа балерина. Обаче всичко след това в джаза и в по-модерния балет, в шоу стила, всичко е по-затворено и по-пречупено, много по-бързо. Нашите темпове, темпата, в които сме танцували, са били изключително бързи. Моята кариера като солистка в телевизионния балет приключих 2001 година. След това станах хореограф на телевизионния балет, след това станах и художествен ръководител. И 2011 година се оттеглих и създадох своя собствена група, която се казва German Dance Sensation и която е активна. Аз съм... креативния художествения ръководител на German Dance Sensation и ние правиме много
самостоятелни проекти имаме, като например последното шоу, което направихме, беше за Фреди Меркюри, казва се A Royal Rock Rhapsody. Направихме го по поръчка на Хапак Лойд, на една голяма корабна компания. И българин, искам също да кажа, че българин е сценарист на това шоу, Страхил Юрданов, той също работи в телевизията, направи един много добър сценарий и шоуто имаше голям успех. Нищо друго не съм искала да бъда освен балерина. Чувствала съм се най-добре на сцената, въпреки че съм успяла и в хореографията, но моето сърце принадлежи на сцената. Цената на успеха е един щастлив живот, бих казала. Да, аз се занимавам повече от 10 години с силовия стил на йога, аштанга йога. Преди 7-8 месеца завърших курса за инструктори по йога тук в България, в село Ковачевица, под ръководството на две прекрасни мои учителки. Това са Даниела Събева и Юлия Савов, за което съм благодарна. През 1858 година в Южните Пиренеи във Франция едно момиче на име Бернадет разказва за чудото, което се е случило в една крайречна пещера. На това момиче се явила Дева Мария и то цели 18 пъти. Днес в минутките за пътуване ще ви заведем при Мадоната от Лурд. Лурд – светилището, където стават чудеса. Лурд е най-голямото светилище на Света Богородица в Европа. Намира се в Южните Пиренеи във Франция. Тук през 1858 година Дева Мария се явява на скромното момиче Бернадет 18 пъти в крайречна пещера. От тогава до сега милиони поклонници са посетили мястото, получавайки духовно и физическо изцеление. Всяка година милиони набожни и благочестиви хора се тълпят в този планински град. Най-посещаваният град във Франция след Париж, Лурд, някак е успял да се приспособи към тълпите и все още излъчва определено спокойствие и доброжелателна светост, която разоръжава и най-скептичните. Въпреки изградените квартали с прилични на пансиони хотели и сергии с сувенири, продаващи деви и други подобни, Лурд и легионите поклонници, които той привлича, все още може да бъде вълнуващо, понякога изваждащо от равновесие преживяване. Повече от 140 страни са представени от хора, идващи главно заради водата, която според тях има чудотворни лечебни сили. По време на посещенията на Дева Мария, която никой друг освен Бернадет не е виждал, един извор избликнал в пещерата и от тогава не е пресъхвал. От около 2500 необясними изцеления, църквата официално е признала 65 чудеса от смъртта на Бернадет през 1879 година, канонизирана като светица през 1933 година. Около 30 такива изцеления се случват всяка година. Това, което определя нашите действия, е това, в което вярваме. Успешните хора вярват. Това е тяхното голямо предимство по пътя към успеха. Някои може и да си мислят, че късметът играе ключова роля за успеха, но истината е съвсем друга. Успехът се корени в начина на мислене, в менталитета на човек и в способността му да мисли позитивно. Успелите вярват в собствените си сили и това е нещото, което ги прави такива. И както каза Ники Качаров, важното е да не спираме да летим. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато наши гости ще бъдат Гергана и Тодор Захариеви, за да си изясним какво точно е йога и какво кара хората да я практикуват. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.